Това е едно прекрасно решение, както виждате, доста голям и дълъг, 4 метра е. Тук имате чупещо рамо горе, ето го. По този начин може да отрегулирате как да ви бъде позициониран. Също така в комплекта върви с ето такава стойка. Аз съм сложил тук и друга, която вие може да видите. По този начин ще успявате. Ето, може да я смените, ако ви е къса тази. Ако ви е висок брега, може да я смените. Така. Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за избора на живарници. Тези са тунелни, имаме квадратни, имаме също така и кръгли живарници, 3-4 метра. Сега ще поговорим за тях и ще ги разгледаме за какво трябва да внимавате при избора на такива тип живарници. Това е едно прекрасно решение, както виждате, доста голям и дълъг, 4 метра е. Тук имате чупещо рамо горе, ето го. По този начин може да отрегулирате как да ви бъде позициониран. Също така в комплекта върви с ето такава стойка. Аз съм сложил тук и друга, която вие може да видите. По този начин ще успявате. Ето, може да я смените, ако ви е къса тази. Ако ви е висок брега, може да я смените. Така, какви са предимства тук? Всичките обръчи тук са метални. По-точно не са обръчи, прощавайте, правоъгълниците вътре са метални. Това е едно предимство, че е доста здравичък. Тук рибата, когато я пуснете в самото начало, тя се плъзга. Тази мрежа е много финна и е синтетична. Първото, че не мирише. Второто, което е предимство при нея, че задържа всякакви микрочастици като листа, също така жаборняк. Вътре водата, която е в самия живарник, ще бъде чиста и рибата ще се чувства добре. Това мога да ви посъветвам. Съветвам ви също така да не е по-малко от 4 метра. Защо? Защото обикновено първите между метър и 2 са на брега и вие слагате, самата риба седи 2 метра във водата, което е по-добре да е колкото по-надълбоко слиза, особено лятото в жегите, самия живарник, толкова ще се чувства по-добре рибата. Също така мога да ви посъветвам, не си взимайте кръгли живарници, ето така този тип, както съм подготвил, защото те са хубави, те имат един минус. При тях, ако има течение, някакъв канал, река, примерно, течението ги върти, когато са кръгли. А когато са правоъгълни, не ги върти. Ето този е правоъгълен модел, този също е правоъгълен модел. Т.е. друга ситна мрежа. Днес съм изложил 4 модела, различни големини, също така и различни варианти. Имаме дайби, кайди и така. Тези са гумирани. Пак тук горе е по този начин мрежата. Гумираната мрежа, какви са и предимствата? Има по-дълъг живот, защото е гумирана и е един вид по този начин и се удължава живота. Това са хубави предимства, но тези, които са гумирани, долу има и дръжки, ето, както виждате, да си вадите по-лесно рибата от водата. Ето има този модел кръглия. Имате пак такива стойки, които ви казах, ето този модел. Стойки вътре. Може да ги смените за по-голями. Така, мили хора, пак да се върнем към този голямия модел. Съветвам ви да не са под 4 метра, защото рибата не се чувства добре, особено ако са някакви плитчини, за да може да гази по-дълбоко, но вече вие си знаете къде ще риболовствате.
Лично за себе си съм си взел такъв 4 метров. Този е много удобен, също така е много здрав. Той е много хубав живарник, препоръчвам го на всички. Този модел също имаме и 3 и 4 метра гумирани. При нас може да намерите голямо разнообразие от живарници. Това искам да ви посъветвам. Имайте го предвид, без значение в какъв живарник ще държите рибата. Дали ще е такъв, да, в тези имат най-дълъг живот като цяло. Но и в тях рибата също се люпи, пада и слоста. Но е по-добре отколкото метални живарници или някакви къси такива. Но принципно казвам го, че някои колеги не позволяват, примерно на платени езера, да се риболства с такъв тип. Защо? Какво е минус? Тази риба, като се нарани, държейки после за снимки или за нещо друго, част от нея умира. Това са ми го споделяли колеги от платени язовири. И те са ми казвали, че нали, не са съгласни. Аз, ако се принципно се внимава при самото... Да, естествено, че ще има някаква фира, но това е най-доброто, което може да се предложи цена-качество. Този тип дълбоки живарници ги препоръчвам за какъвто и да е риболов. На свободно, на платено, по реки. Вземете си такива, ако ще да е пак казвам на река, не взимайте кръгъл тип, взимайте от този тип, който аз съм ви посочил. От този тип взимайте. Те ще ви вършат добра работа и са много здрави. Пак казвам, не гние мрежата, метални рамки имате на нея. Доста е здрав. Тук горе рибата се плъзга, не се закача. Тук надолу също не се закача. 4 метра е дълбок. Тук с чупещо рамо. Общо взето смятам, че сме 6 точки. Тук също имаме още един, който е с финна мрежа, по-финна. Тук се вижда какво се случва. На този модел задържа жабурняк и всичко, където плува. Това му е минус, нали? Но пък плюса му е, че вътре няма при цъфтене на вода, нищо няма вътре, рибата се чувства много добре. Ще трябва после да го изплакнете и да го опънете да изсъхне. Дано да сме ви били полезни. За още такива съвети може да ни последвате в Facebook, TikTok, Instagram и YouTube. Успех и весели празници! Всичко най-добро!